проспериращия капитализъм. Не е смешно кота е. Всички си мислят, че тук на запад се парите се берат по дърветата. Какво става? Иначе това е сградата на Телефоника. Нашата дъщеря работеше тук до преди 2 години. Сега работи в друга фирма. Много е красиво. Тук всички сгради са свързани с енергиите. Отгоре едни такива топки метални извличали са ток едно време. Обаче от как може би вече 100 години на всички отгоре кули има такива метални топки едни. И по някакъв начин са извличали електричество. Много интересно как Никола Тесла ги е бил светнал по тия въпроси, но вече не... Къде кажеш? Ей, Страдивари. Ама това е за дрехи, аз мислях, че е за цигулки. Страдивариус. Добре, как мога да си сложиш емблема на магазина череп и пречупени кости? Да. Добре, ти реши, аз хода по тебе, къде кажеш. Много готини лампи. Виж колко оригинално ги правят. Няма, виж какво фиат, че са крали там. Харесва ли? Не, извиняй. Натисна ли уста? Наша син натиснал, е това и дошла полиция тук. Ама пише, че не се пуши тук. А ти без цигара не можеш. Ти ги палиш. Да. Много готино. Голяма красота тук са. Там е дворец, виждаш? Не, там да пиеме кафе, нека навън, където не тук. Не искаш, защото не може. Не се пуши. Е, хубаво, нали пихме кафе са, пак.
Ама много оригинално с тия път. Да. Погледнете каква опашка има за тотото тук. И... Това е голяма измама обаче. В смисъл, да, тук има някакви такива... Ама погледнете какви опашки за това. Нито знам как се пуска тото. Нито. Къде отива жена ми сега? Някой циганка да не я дръпна да я залъгва тук нещо. А. Е, да, ама за 20 евро видели колко взехме, а тук... Как? Само кажи на къде сме, че не може. Е, то ти показва Google, е там надолу, са пулица. Надолу ли вървим? Еми, предполагам. Не, ето сега, виж. И то се върти много странно. Много странно, я кажи на... Тук, тук, направо. Направо. Да, един полицай е по-висок от 1,50 м. Така, тяма къде? Е, дай надолу по улицата. Накъде? Тук, тук, да. Е, това е красива сграда. Как ми реши на чесънче вкусно? Мога ли да хапна едно чесънче, колко нека? Ще ми позволиш ли? Тъл едишън. 5 звезди. Ага. Коте, пици по 2,40. Искаш ли я хапна по една? Много красива дърворазба. Сувенир шопинг център. From Madrid with love. Я е това си тук от Мадрид. Такова коте. Не. Не.
страхотно. От тук ли кот? Така ли ти казва Google? Много красиви сгради. Да. Жесток. Е, виж, това е основано 1894 година. Ама то е чоколатерия това. Не е бирария. А, виж, това се казва Назарет. Това е християнско. Кото е по-бавно ходи, бе, миличко. Аз съм стар човек. Да. Канал Да Изабела II. Това е някаква телевизия или... на Мадрид, Плаца де Майор. И... А, какви рисунки готини по това? Страхотно. А, тук па, ако искаш, то още нарисува. За 3 минути. Я? Обаче много дяволски елементи. Ето как козела с рогата, това е сатаниско. Те повечето са сатаниски. Леле, всичките рисунки са сатаниски. Кой? Не, чакай. Това е Плаза де Майор, готово. Плаза Майор и коледната елха на Мадрид.
основното място, където всички туристи. Я, Таня, това е екскурзоводката, шефката. Тя е наясно тук с... They located inside the horse's mouth through that gap. They were stuck in the horse's belly and never found their way out. You people simply cannot imagine the smell that they had after being centuries in the sun. And remember, it's made for superstition. So the first logic explanation they have of us is a shadow. It's a bear. The question is, how they discovered the skeleton? What happened to the second public? A random guy, and then a kiss. Тук колко символи са закодирани, обаче не е истина. Някой може ли ми каже коя е тази година? Тук колко символи са закодирани, не е истина. Шефката почина ми прави физиономи. Много интересно. Много интересно. 33-та степен тайн. Да. Не мога да се види нищо, защото слънцето се...
Зави надясно за къта. Ай, тук ма са насядали. Ма няма бирария, бе. Има. Няма така. Дай другата седмица в Брюксел да ходим. Бе. Да пием от една бира. Давай да палим хамантали. Не, другата седмица в Брюксел, после фонтана. Винци ли? Нека фънци. Ма, ние сме идвали с тебе тук, кота, с камиона. Или не? Ми спомням си, че даже водихме някакъв камиончи. Едно такъв също Меркадо идвахме. Това беше преди 20 години. Не, кота, моля ти се. Ема чакам на опашка да влезе да си взема едно кафе, защото това било... Е там със едното кафе няма една опашка. Един човек няма. Виждам какво хора ми се говорят. С усмивка дори. Добре, айде. Сангенс. Плакала на шефката, за нас па се натрупа още опашка. Те чакаме един час за едно кафе. А навънка има тако. Дай си главата. Давам си главата. Давам си главата. На съседните кафета няма един човек по масите. Обаче тук трябва да чакаме един час за тако. А пил ли си кафе от 1894 година? Ми доста трябва да е вкиснал от 1894 година, ако трябва да пия кафе. Усещането е уникално. Добре. Добре. Ти ще станеш една влогърка. Само че се снима така на страни телефона, не прав. Ще си вземе ми чуваш. Това е много известен артист, бяло. Кой е известен артист? Избаря панталон. Не ти мрънкам, не ти мрънкам. Тук е цял ритуал да пиеш кафе. Да, да. Тънките или от дете? Тънките са. От тропът. По-дебелото, това порас. Порас. Yep.
Добре. Искам кафелка. Трябваше да чакаме час и половина, за да, за да ни сервират. Да даме 20 евро е за това нещо, защото това е най... Беше, добре. Какво значение има? Добре, не ми е за парите, ама седехме и чакахме 2 часа. Добре, не бути телефон. Да, добре, бандата. Дойдете тук в Сан Гинес, това е най-известното. Чоколатес. Няма да видим, това е най-известният шоколад. Вчера за 7 евро ядохме същото. Добре, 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 добре. Добре. Това няма да го качваш. Добре, няма да го качва. А Президенция Комунат де Мадрид. Вижте, Мадрид е 7 звезди. На много малко градове в света. Най-вероятно това бе, коте, това гринвичкия меридиан минава от тук най-вероятно. Това си искали да кажат, да. Служи си, какво да си сва? Няма за такова. Да. Еми да ти опасниш, я питаш. Да, нулевия кида, такова ето, за да... Че центъра на това. О, Пуебло, да. А, чак табелка са сложили. 20-20, гледай са тук. А то... Така, това от 2004 година тази табелка. И от 2020, вижте какво е такова. Вижте какво пише. Тия са големи смешници. Кромит 19. Ей, гледай, количката му чак и с мигащи светлини на тоя. Не се бутна някой в него. Сол. Сол е слънце. Чингетата тук си щъкат. Искам да ходим на пикащото чувачанце в Мадрид, коте. А, в Брюксел, аз в Мадрид. Да, тук е Мадрид аз.
Кото искаш ли да се повозима на тази кола? Е, само оговора да... Само трябва викнеш Аллах Акбар тук и яко. И директно ни качват тук в тази количка. И ще ни закарат до където трябва. Тия с фалшивите лотарини билети, циганките тук. Това е такъв бизнес. Това е символа на Мадрид. Няма нужда, няма нужда. Искаш ли да те снимам тук на мачето? Тебе? Мане, мани! Дай аз тебе ще те снимам. Дай с твоят телефон. Но е 67, това е някаква годишня на нещо, чакай. Много малко хора се замислят за символите на Apple. Черно знаме. На черен фон бяла ябълка отхапана. Което... От тия тъбе, отварят вратите, качват ниса. Ей, мацката как са кубва оръжена, погледни кубва оръжена. Добре, а тия тука... Гледай, не, няма проблем. То се чуе и сега, гледай ги ченгета, влезна с колата тук. Значи мога си влезеш с колата тук. Ченгета не му обърнаха внимание изобщо. Гледайте какви сгради, уникална архитектура. Страхотни сгради, страхотни. Ета. А това е банка Сантандър. Ще каква сграда са купили Сантандър. Та е много скъпа сграда. Но. Жесток. Само виж орнаментите. Това нали се същи, че не е Пешо архитекта. Лолата. А, виж та мацка сега, то как я снимам, виж с каква парват. Ходи за хода и аз. Ходи и ти, да. И каква светлина. Това е Това е. Да, ама е тия металните топки отгоре. Е това всичко е свързано с ток. Да. Мен ме интересува, защото... Да, ама е сега като отидем до там. Това каква архитектура е благословени архитект. Това са хора с таланти.
Мадрид е градът с най-хубавата архитектура, с най-известните архитекти, които са проектирали. Трижди благословеният Хермес. Та врата само струва 50 000 евро. Не знам какво е това, но е... А това е Комунидад де Мадрид, явно някакво кметство. А обаче погледнете какво става горе. Едно време всичката архитектура жестоко. Музея Прадо е там долу. Саш... Гледайте какво става пред всички лотари, хората съдат, защото в момента има голяма награда. И циганките са пуснали един... Ей, гледай какво автобусче, симпатично. Ей, гад ти готиното автобусче. Много яко. И циганките продават такива фалшиви билети лотарини. Е, долу на плазата, на едни такива сложили. Да. Ще вземете милионите. Това е голям бизнес с наивитета на хората. Да, това е някакъв театър. А-а. Не мога да разбера, църква ли е това, какво е? Това е много странно. Чай сега, къде продължаваме?
Не, тук, дай, дай. Кали? Не знам а тия колелата как се отключват с телефона, нещо да ми каза. Иначе лятото са ние такива колелца. Даже дали двама не могат да се возят на тях? Не. За по един човек са. Ма има такива скутърчета, на скутърчето двамата не могат да се возят. Не всичко е камък. Това е само материала. Не говорим за изработката и... Никого таксит. Пълно с таксит. Бе, тия двамата как се държат за ръчичка? Глед, тази порт. Ти знаеш кого пари струва, само порт. Гати. Това такива богати хора са го строили. Огън. А, виж как е това, как е боядисано, все едно хората са по балконите, а това е само скрива строежа. Много готино измисли. Вижте, това е строеж, закрито е и все едно хората са по това. Много яко. Много. А, деалкохолизма, улитат деалкохолизма, а там се събират алкохолици и ги лекуват. Видиш ли, там синото нещо пише алкохолизма. Тук дали има алкохолици? А, виж тия тераси е тази. Тук един апартамент струва 2-3 милиона евро. Е, това ти говоря. То апартамент струва не по-малко от 3 милиона евро. Да. Погледни жесток. Там горе се чути. Да. Не, е, тази терас, да. Това е Дела Кала. Жесток. Алк. Да. Но американски туристи. Да. Да, това си е класа аристокрация. Да се насладиш на живота с целия си дъх, цялото с ушас, цялото.
цяло и да се радваш на наистина на красивите неща. Обаче истинската аристокрация си личи отдалеч. Е, излучи. Да, да, да. В България всеки се облича, мисли си, че дрехите ще го направят, да, или той живее под наем в квартира в Люлин и си купил S-класа и си мисли, че е постигнал, да, някакво ниво, надскочил себе си, което е толкова смешно, да. Да, и iPhone за 5000 лева, примерно, и ви казвам голямата работа, да. Институто... Институт Сервантес. Виж каква сграда. Да, и учише в този институт, още в България. Да, тя почва върна още от България в Сервантес. Но виж каква сграда. Жесток. Да, и тая е много готина. Ама какво е това? Погледни стъклото са. Жесток, жесток. Само и заработката на тази врата. Стигнахме още до най-хубавата им сграда. Да. Кошата е на 1000 години. Не на 1000, защото ако е... Не на много над 100, не. Но... Е, сега само да погледна архитектурата и ще ти кажа колко години. Сград. За малко да станеш архитект. Съм свободен зидар. Не разбирам от архитектура, но ще започна скоро да градя собствени бъдеща. Виж какви врати. Това са правени за хора, които са били високи по 4 метра. Много малко... Дървата е то парк отзад, виж за какво става въпрос. Това е някакъв дворец ли, а какво? Не, това само... е, те ми бяха казали, мисля, че на... Квартал генерал де Еджерци. Военната, военна академия ли е, не си така? Нали е военна академия, защото да, има кръст. Да. Няма значение. А вижте тази сграда сега. Това е нещо жестоко. Да.
момента шефката снима с моя телефон. Кална. Да, да, това е трябваше пресечено. Вземи си. Мяу, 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 мяу. Единицата дали спира тук? Да, и тук, и надолу, на всякъде. Уникално красива сграда. Не, това е друга сграда вече там. Да, у нас, да. Те виж там чакат и покачват мисля. Жесток, жесток. Кореос. Ай, дай. Много готино имам времето днеска. Не знам колко градуса, ама... Да. Пасео дел Прадо. Това ли е право? Не знам. Да, начало на периода, която ти имаме дешето. Чувака, няма спарахола. Дел... Ужас. Ужас. Бог да ги пази. Бог да ги лосу. Тук се купуват билети и мога да влезеш да разгледаш А, има на Моне изложба. И ще е това отгоре. Страхотна сграда. Страхотна. Всичко е бяло.
Ансорена от 1845 години. На 180 години е това заведение тук. А това не е заведение, това е златарски магазин. Това е бизнес на 200 години, кажи речи. Смяти. Който устои във времето, то успява. Не може днеска си да отвориш плод и зеленчук, утре мебели, после камион да си купиш, после ресторант да си купиш. Да. Тако. И се някакви ти криш, да. Държава, управници, живот и се, се си недоволен. Всички сгради са уникално красиви. Просто гледайте само колоните и това е министерство на нещо си. Ей го наше рейс единицата. Урбион 12 електрик. Ето, електрически са. Така за ония ден във Фейсбук някаква майка беше написала: ужас! Ще ни карат да учим арабските цифри, а си имаме толкова хубави български цифри. Аз пък само арабските ги знам. Римските така и не можах да ги науча. Е, тук сега ще се опитам да фокусирам, само да се размина с това. Е, това коя е годината сега? Некой може ли да ми каже? MDCCL XX V3. Кое е 28? Това е 28. Ти верно ли ми ги знаеш? Коте, това е некого хиляди. MDCCL XX. MDCCL не знам. Другото е 28. Едното е Millennium 1000. Да.
Еми... Добре, това е парк Ретиро, уникално красиво. А това е проекта Реги на... Реги Карол Трети. Да, да, ама тук се казваше Спрайт, как се казваше това плац. Е, плаца да е... Мислихме с Нико да ядем, защото ще е друг хора с Нико и Яна. Това е някаква клиник. А, Пуерто де Окало е това? А, да, Пуерто де Окало. Това е наистина... Това нещо нервите ли го търсят? Не, тренира. Тренира или се буцнал и нещо, енергията му идва в повече? Не, тренира, хората тренират. Имаш плат така. Нека да им бойте. Ти има ли да спреш за нас? Парк Ретиро 14 или не? 14 е май. 14 декември 2023 година. Само няколко дни след раждането на малката Оливия. Тук, в парка Ретиро, в Мадрид, заедно с дядо Иво, парк Ретиро и дядо Иво и баба Таня, сме тук за нашата малка, малка, малка принцеса Оливия. Безкрайно обичана и чакана. Обичаме те, мило дете. Яно първи медената пирка. Хайде, моля ти. Хайде, изиграй медената питка. Моля ти се. Моля ти се, изиграй медената питка. Добре, добре, добре. Няма, няма. Не, това няма да се пачи. Това е само за... Нали го спря вече? Не съм го спрял. Сприте, това е за Оливия. Там гората, там бе вече. Расо, вече по-прочи. Аленко с корава дрешка, Аленко като черешка. С две оченца да си гледка, шест кръченца да си шетка. Сладко гръбчино цунка, сладко мама да го цунка. От шишарка парка ял. Вечер лягало да спинка, под ливата капинка. Мама, листичка. По-силно, че нищо не се чу. Върху губер меко твайка. Спи ми чеденце на майка, чичо сланчо се затули, нани, нани, люли, люли. Ах ти лече, боболече, там гората, там далече. Листа пита, стихи стъпки, тръгнало веднъж за гъбки. Леви, десни, леви, десни, ах, че песни интересни. Спрял се да слуша чинка, поиграла с песачинка и настъпила белята. Гледа орех с провъртяна дупка. Впъхнал се и ох каква беда! Врънка, мрънка, охка, мрънка, и навътре, и навънка. Дошла неговата майка. Ах ти лече, бубо лече, там гората, там далече. Чула мама бубулечка от спуснала се всичка сила и юначето спасила. Избърсала се естенце мъничкото на рослеце и го сложила на спинка под будливата кабинка. Върху губе мекото лайка сложила на майка. Расте и хубаве, като слънчице да грее. Тази прекрасна приказка и прекрасна драматизация от баба Таня беше специално за моята първа, първородна внучка Оливия Ивайлова. Обичам те, мило дете! Здравей!
Това е любимия парк на дъщеря ни. Ето къде е водила жена ми редовно. Аз за пръв път идвам. Парка Ретиро. Продават чанти. Помниш ли, че едно време си купуваш чанти от Испания долу от Алхесирас? Откъде си, колко чанти си накупи? Е, от не, такива. А не, от такива никога не съм как... купувала. Всички бяха чернилки, къде ги продах. Никога не съм купувала, винаги съм си купувала от магазин. Е, от магазина, ма и такива... Не, не съм. Аз си спомням, бе, Коте, ма това беше преди 20 години. Не, не, не. Спри го, бе, Коте. Не, не говори. Толкова продава са тук. Ето към му пием по-на кафенце после, ако искаш не връща. Какво е това? Ама тия си испански. Няма българско. Едно за 2 евро, 2 за 3. Ама всичко испанско, ако имаше нещо българско. Какви готини мъж и жена там. Клас. Е, повече са индианци като нас. Такива. А тук има някакъв театър, който искам сега да изиграеш Медената питка. Ще снимам. Ей, виж какви катарушки за децата там и. А, за децата страшни, тако. А, много готи. Ще я вода, как няма да пода. Цял ден носа си ги. Цял ден лед. Само да почнем да ходи след 2 години. Ето тук ще съм по цял ден с нея. Коте, ела, искам тук. Моля ти се. Никога вече не е... По друг начин съм с децата. Добре. Не съм само... Нищо искам... Моля се звача на приказки. Нищо искаме тук да ми изиграеш някаква роля. Виж, това е тако. Добре, точно слънцето. Е тук на сцената, аз ще снимам от това. Отделно клипче ми направи, за да реша дали да го дам. Хайде. Добре, ето отделно клипче ще ти направя. Е, там има някаква интересна сграда. Това ли е кристалният дворец? Къде е? Едно ветрилце, което ако ти е жега, си вземеш. Ей, каква красота! Жестоко! Ти защо развалят красотата? Правят си бизнес!
И чайки в Мадрид. Много странно. Едно време чайките само покрай морето. Оня ден в Пловдив видяхме чайки. В къде беше? В Асеновград. Дай да отиваме една там и да снимаме двамата така към това. Тук знаеш колко бръмчат една такова. Даваш му някой телефона, снимай ме. Рон, нали, разправяше в Индия, е така. Дал си телефона. А, не Индия, също е тук. И он е избегал с телефона. А, е, такива селфи стикове трябваш. Имаше, аз видях, еми имаше такъв селфи стик, да трябваше го вземе. Добре. Есал де подскочи тук една много голяма риба, е сапа се вижда. Ай тук, не знам дали се вижда. Ей тук си една. Аха. Понеже хората им фърлят. Ай, патици. А, патицата как мина на тривата. Не и пук изобщо. Вижте колко чайки. Това е центъра на Мадрид. Много сме далеч от морето. И е пълно с чайки. Глед, тук само с едно кепче, даже не ти трябва и въдица. Глед, какви са големи. Тук съм сигурен, че нашенски такива тъмномургави българи вечер идват с някакви кофички. А, виж как яде. Виж как седи и ме гледа в очите. Верно, верно. Да. Те са огромни. Ага. Това е шаран некъв ли, не знам какво. Виж как не ги взимам, браво. Тук не пускат и няма. А верно, че те гледат. Ма защото им фърлят. Виж, че удае там. Некви им фърляха. Ай, ходим към кристалния. Къде е кристалния дворец? Хората. Парк Ретиро. 14 или не? 14 е май. 14 декември 2023 година. Само няколко дни след раждането на малката Оливия. Тук в парка Ретиро в Мадрид, заедно с дядо Иво, парк Ретиро и дядо Иво и баба Таня сме тук за нашата малка, малка, малка принцеса Оливия. Безкрайно обичана и чакана. Обичаме те, мило дете. Я направи медената питка. Хайде, моля ти. Хайде, изиграй медената питка. Моля ти се. Моля ти се, изиграй медената питка. Добре, добре, добре. Няма, няма. Не, това няма да се пачва. Това е само за... Нали го спря вече? Не съм го спрял. Сприте, това е за Оливия. Ченцата си гледка, шест кръченцата си шетка. Сладко гръбчино цунка, сладко мама да го цунка. Шишарка, парка ял. Вечер лягало да спинка, да вливе да капинка.
По-силно, че нищо не се чу. Върху губер меко твайка, спи ми чеденце на майка. Чичо сланчо се затули, нани, нани, люли, люли. Ах ти лече, поболече, там гората, там далече. Не стъпите, стихи стъпки, тръгнало веднъж за гъбките. Леви, десни, леви, десни, ах, че песни интересни. Спрял се да слуша чинка, поиграла с песачинка. И настъпила белята, гледа орех с провъртяна дупка. Впъхнал се и ох, каква беда. Врънка, мрънка, охка, мрънка, ни навътре, ни навън. Лече, боболече, там гората, там далече. Чула мама боболечка от суха млечка. Спуснала се всичка сила и юначето спасила. Избърсала се естенце, мъничкото на последце, и го сложила на спинка под будливата кабинка. Върху губе меко тлайка сложила на майка. Растей, хубаве, като слънчица. Тази прекрасна приказка и прекрасна драматизация от баба Таня беше специално за моята първородна внучка Оливия Ивайлова. Обичам те, мило дете! Алелуя, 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 алелуя. Това от Вавилон или Ниневия, тези животни. Това са или от Вавилон или от Ниневия. Алелуя. Страхотна сграда. Жесток, жесток, жесток. Това е такъв за модерно изкуство. Дали е за модерно? Малко се съмнявам с тия символи от древността. Thank you.
Оставих му една шепа монетки на пичо, но си сипах една сим карта холандска. Си я взех, той ме гледа, че объркам в това. Кристал е оранжерия от 19 век, разположена в парка Ретиро. В момента се използва за художествени изложби. Във формата на гръцки кръст е направен почти изцяло от стъкло, поставена желязна рамка върху куплена основа, която е украсена с керамика и е уникална от архитекта Рикардо Боско. Това е 1887, да, за да покаже екзотичната флора и фауна. Много красиво. Значи е на 150 години тази сграда. Какво казва Google? Ей, уникално пред. Палацио де Кристал. Как не го учих той испански? 1887 година. Подскочи някакъв рибок голям. Много красива сграда. Да, ма една риба най-ше сега подскочи тук над водата. Много красиво. Да бе, това дърво, виж колко дървета в средата на водата. Едно време Чичо Томовата колиба, като съм чел, пак там описваха такива дървета във водата и там един го хапа змия. Някакво е такива спомени имам от тази книга. И като видя дървета във водата и сещам за Чичотомовата колиба, съм я чел в първи клас. Да, маме. Бях. Добре, тръгваме. 20 минути и сме, взимаме едно и тръгваме. Един час най-рано докато отида. Айде. Искам да тръгна към болницата, кърви много силно. Добре, айде.